Това са късните новини по Свети у нас в неделя. Добър вечер. Прогноза на МВФ, стандартът на живот в целия свят, включително и в България, ще се влуши, макар страната ни да е от държавите, които са по-слабо засегнати от COVID-кризата. Това каза в специална пресконференция за български медии управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева. Часове по-рано приключи годишната среща на Световната банка, финансови министри от целия свят и Международния валутен фонд. Репортаж на Цветелина Катанска. Четири са основните препоръки към държавите след проведената годишна среща на Международния валутен фонд и Световната банка. Да продължи фокуса върху здравето, върху подкрепата за фирмите и домакинствата, фискалната политика да стане по-гъвкава и икономиката да се насочи към 21 век, а именно с инвестиции в дигитализация, зелена икономика, повече справедливост и устойчивост. Ако имам един съвет към България, то е да имаме сериозни, стабилни, интересни планове за това как да използваме европейския ресурс. Георгиева е категорична, че подкрепата към бизнеса трябва да продължи, но избирателно с фокус към фирмите, които имат по-голям шанс за оцеляване. Вниманието ще трябва да се насочи повече към фискалната политика. Защо? Защото в банковия сектор вече се забелязва натрупване на кредити, които е трудно да бъдат обслужвани. Според МВФ, с приоритет трябва да се подпомагат фирмите, които задържат работна ръка, а не да се стимулира печалбата им. Капацитетът, който може да предостави като помощ Международния валутен фонд е 1 трилион долара. Международното сътрудничество за ваксини и за координиран стимул в света е пътя да излезем от тази криза. Международният валутен фонд върши своята работа. Ние предоставихме финансова подкрепа на 81 страни, над 100 милиарда долара. От МВФ отделят специално внимание и на това, че държавите много добре трябва да отчитат какво харчат. Ние също трябва да пазим квитанциите. Трябва да сме много отговорни за това как се използват парите на данъкоплатците. Препоръчват фокуса да бъде върху образованието, децата и устойчивите политики. 30 000 фермери вече са получили пари по извънредната мярка за компенсация на щетите вследствие от пандемията от COVID-19. 70 милиона лева са изплатени по програмата. Това стана ясно при посещение на премиера Бойко Борисов във ферма в Пловдивско. И още една новина от там. В началото на следващата година ще бъде готов и новият граничен пункт с Гърция, родозем Ксанти, по който се работи. 106 милиона лева е отпуснала държавата в подкрепа на земеделските стопани заради корона кризата. Всеки човек трябва да усети в България, че държавата в тази пандемия не му говори само за маски и да пази дистанция, а и заедно трябва да преодолеем това чудо гадно, което в света се нанесе. Държавата ще помогне на фермерите и с по 150 лева на угоено теле. Сектор земеделие ще получи до края на годината 1 милиард и 700 милиона лева европейско и национално финансиране. Общо за сектор земеделие тази година средствата в повече от обичайните са 400 милиона по всички мерки и схеми. Всичко това се прави, за да може бизнеса да издържи от тази трудна ситуация. С промени в закона ще се облекчи режима за изграждане и ползване на кладенци и сонди за производителите. Тая суша, която вече света влиза, трябва да имат много бърза възможност да си бият сонди, да си изкарат вода. Освен на земеделците и фермерите, държавата дава 504 милиона лева на семейства в нужда и ще осигури детска кухня от 10 месечна до 3 годишна възраст, напомни Борисов. Така че ти няма да се мериш с финансовите министри, които държаха здраво преди тебе, а ще мислиш за всеки един човек на малките населени места. Сега ще кажа, че сме се разбрали да се облечем в шолки. Аз имам три любими ризи. Денкови и си ги сменям. Аз бяха написали, че кода за една и съща риза или пускаме стари снимки. В Смолен Борисов провери строителството на граничния пункт родозем Ксанти с Гърция, който ще бъде готов в началото на следващата година. Това е проект за 80 милиона лева. 40 милиона евро е между нас и Гърция.
Ще бъде разширен и пътя Асеновград Пампорово. Близо 1500 души са в болници у нас COVID-19. Това показват данните към днешна дата. 79 от тях са в интензивни отделения. През последното денонощие още 603 души са се заразили. Направените тестове са 4602. Това означава малко над 13% от изследваните са носители на вируса. С 44% са нараснали новите случаи на COVID-19 в Европа през тази седмица. Швейцария днес затегна мерките, а Италия подготвя нови. Полицията в Прага използва сила срещу демонстранти, които поискаха оставката на здравния министър заради наложените ограничения. А на пръв поглед, симптомите на грипа и COVID-19 се припокриват. Има ли начин да ги разграничим? Репортаж на Майя Димитрова. Едва ли има лекар, който може да разграничи грип и коронавирус в първите 24 часа след възникване на симптомите? Казва ни го доктор Даскалова. Лекар с опит в диагностицирането и на двата вируса, а обяснението е просто. Симптомите на практика доста се припокриват. Ако вдигнете температура, кашляте, заболи ви главата, мускулите или гърлото, започват съмненията. Това са общите симптоми, които са и най-чести. И двата вируса са респираторни. Те се вдишват, поразяват лигавиците на горните дихателни пътища, нос, носоглътка, черва. Насякъде, където има лигавица, вируса може да се хване. Има няколко симптома, по които все пак се различават. При грипа състоянието настъпва много остро. Температурата е много висока и се задържа в първите 3 до 7 дни от заболяването. Буквално както сега сме здрави, така след половин час вече сме на легло. При COVID-19 температурата също е висока, но не чак като при грипа. В някои случаи се появява затруднено дишане. Характерен симптом е загубата на обоняние и вкус, но не се появява при всички. Там протичането би го нарекла до някъде малко по-подмолно. Както сме болни, така на следващия ден може да се почувстваме малко по-добре. Към вечерта отново да имаме температура и на разположение. Така че при първи симптоми се обадете по телефона на личния лекар. Той ще ви слуша и ще прецени каква е диагнозата. Към протестите у нас 102 вечер на недоволство в София. Исканията остават същите. Оставка на правителството, на главния прокурор Иван Гешев, пресрочни парламентарни избори, машинно и дистанционно гласуване. Към недоволните днес се присъединиха жители на Горубляне, които от 2 години протестират с искане за обезщетение за имоти, предвидени за зелени площи, както и за велоалея по Самоковско шосе. Те блокираха изхода на София при Цариградско шосе за час от площад Независимост. С викова оставка протестиращите и тази вечер шестваха до Орлов мост, където блокираха движението. Към този час преминаването е възстановено. А по улиците на беларуската столица Минск, повече от 30 000 души за поредна неделя протестираха с искане за оставката на президента Александър Лукашенко, преизбран с 80% през август. Протестът се състоя въпреки заплахите на властите да използват бойни патрони срещу демонстранти. Стигна се обаче само до гумени куршуми. Над 200 души са в ареста, предава Франс Прес. Опозиционният лидер Светлана Тихановска миналата седмица призова държавния глава да се оттегли от поста до 25 октомври и заплаши с обща стачка, която да парализира страната. Турция приветства днешната изненадваща победа на нейния фаворит, националиста Ерсин Татар, който получи 52% на балотажа на президентските избори в Северно-Кипърската Турска република. Анкара изразява готовност заедно с него да защитава интересите в Средиземно море на самопровъзгласилата се държава, призната единствено от нея. С масови протести Франция отдава почит на убития в петък учител по история. Хиляди се събраха на площада на републиката в Париж. Митинги на солидарност има и в други градове. Аплодисментите са за Самюел Пати. Обезглавеният учител по история показал карикатури на пророка Мухамед в час за свободата на словото. Аз съм Самюел, аз съм преподавател. Тези възгласи отекват на площада на републиката в Париж. На това място преди 5 години над 1 500 000 скандираха «Аз съм Шарли». Солидарно с журналистите от атакуваната редакция и в защита на свободата на словото. Важно е да сме тук, за да защитим ценностите си. Не ни плашете, ние сме Франция, написа в Туитър френският премиер.
Той също присъства на площада на републиката, както и лидерите на основните партии и синдикати. След убийството на Самуел Пати, свободата на словото придоби нови измерения, със свободата на изразяване и преподаване в училищата. За първи път учител става жертва заради дейността си. Това е от най-важните професии. Не политиците ще променят нещата, а учителите и образованието. 11 са вече задържаните за убийството на учителя. Сред арестуваните има и ислямистки проповедник. Още новини има в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на Facebook страницата на Посвети у нас. Следва времето с Владимир Ковачев. Спокойна нощ!